този епизод ще видите. Значи тук нататък трябва да нямаш връзка с главния, за да го повториш. Може би един път е окей, но ако втори път се случи, няма да е окей, защото нали, по някакъв начин ощетяват всички. Тя не може да ми каже, аз какво да правя. Аз не съм и помощник готвача да ми каже да измия чушките. Добре, ме има издразни това много. Ако имаш нещо да казваш, казай го на мен. Защото аз съм много голяма. Виж сега. Не е много здравословно да изглеждаш по начина, по който изглеждаш. Прекалено много искаш да се харесаш. Простак, грубиянин, мързелив си. Аз си казах моето мнение. Беси е доста... Пази се просто. Здравейте и добре дошли в четвъртият епизод на Къщата на инфлуенсърите. Предишния път видяхме как участниците получиха първата сериозна глоба за сезона. Каква е тя? Ще видим след малко. Преди това, абонирайте се за канала и станете член за бонус съдържание. По този начин подкрепете предаването и труда ни. Последвайте ни в Instagram и TikTok. Нека видим каква беше голямата глоба и кой точно я получи. Глоба, бе, хора! Глоба ли? Глоба имаме. Глоба не знам. Ние седим тук и се говорим. Кой прецака работата? Кой прецака нещата? Глоба имаме. Каква глоба? Откъде да знаем? Микрофон някой да няма. Всички сме с микрофони. Чай, тук. Някой нещо? Какво стана, хора? Да, ще разберем. Не сме ние. Аз съм. Какво било? Аз съм. Що? От къпането. Не работи? Какво къпа? Него ли се къпа? Не. Не, не. Е, това не е, това не е твой проблем. Не, брат, даме, то откъде да значи работи. Я да видим горе. Е, значи не е това. Не е това. А то горе има ли някой? Може да е базик, защото вчера май също се каза и с базик. Не. Те казаха ли глоб, а да глоб. Не от мен, аз се капах с него. Аз вътре говорих с тях, не мога съм го спирал. Е, някой да не му е изключен, освен. Отворено ли е смисъл прозорците? Ау, прозорците горе! Затворил съм в банята прозорците отдавна, спокойно. Сигурни ли сме? Убеден съм. Съвесата не е мързана. Ама чакайте! Вие какво нещо лично говорихте ли? Не. Не. Е, ти нали бе, а ти спа? И ние не сме говорили. Все нормални неща се говорихме. Да, говорихме нормални неща. Да, ме изиска. Не. А, какво пише? Давай на локация имената на тази. Оле, Боже! Айде, аз знам от кога и знам кой е губен, защо. Няма значение. Кой? Казах ви. Кой? Кой е издал в какво? За полването. Можем да си говорим, нали? Да, да. Не знам защо така става, но просто... Няма за какво, аз ще извън и след малко и на нея. Сега му звъня да му потвърдя, 9 часа да бъде там и ти изпращам номерът му. Някой е издал нещо. Да, знам. Някой е издал. Да, ще кажем. Аз лично по телефона на Илян му казах, че нищо не мога да му казвам. През цялото време бях сключен микрофон пред камера. Ало, бебенце. Да. Може ли да видя малката? Оле! Аз мога да си говорим на нали? Кажи на мама, че всичко е наред. Да, много е красиво, много е топ, всичко е наредно. Да, да. Не знам дали във да не мога. В близо София сме в една къща хубава. Чак, готви, говори ли? А? Ти си голяма работа. Аз се говоря с моята. Поздрави. Имаш поздрави от типка, бейбе. И ти имаш поздрави. Ти нали си говори с твоята жена, аз казах поздрави, ти каза поздрави от Ивка Бей. Ау! Искаме да ми се извиним. Да, да, съжалявам. Той каза. Аз ви казах, че това е. И тя каза поздрави на жена ти, аз казах имаш поздрави от Ивка Бей, и тя каза благодаря. Да, значи да. Съжалявам. Ама аз пратих поздрави, ти мога да си ми казала името. Здравей, голяма работа. Това, което мога да... Без кафе до събота, включително. Чайте да се изрази момичето. Искам да компенсирам, като дам моите сладки, ако искате днес вечерта. Нема да компенсираш, ще стига, бе, вата. Днес вечерта мога да не ям моята порция, така ли, че не съм гладна. Абе, стига глупости, бе, моля. Абе, за тата потина нема да ядеш, стига, бе. 1000 кредита. Ей, нищо. Ей, чуйте, до момента сме супер. Супер сме до момента. Ще започна с такива глупости. Не трябва да се разпласна, бе. Оставите ги, манят ангирах. Вземете 2000, ще справим, бе, Кажи. Защото сестра ми Деве като ми звънна и си говорихме, аз нищо не съм ми казал принципно, но сестра ми каза да предам поздрави на Алекс Реални, аз казвам, вънешно, тихо. Ма това беше по телефона. Болите цели
Абе, да говорете по телефона, такива неща, хора. Айде, говорим, че Банско, какво беше там? Айде, айде, айде. Няма значение, казваш... Това кафе трябва да говорим. Аз се говорих по телефона и даже ме питаха някакви неща. Към... Не, не, не. Смисъл, няма да казвате такива неща, това е елементарно. Не мога да им показвам нищо, но не мога да снимам. Само направих така с телефона, ама то никой не се вижда. Какво си го правите това? Абе, бех на ме тука и Алекс. Не, не, не беше Алекс. Не, кой беше чак там. Как се на Не дейте бе хора, бе, човек. Напишете кое го направо, поне да знаме, да не се псуваме така. Не, не, ние сме, със Сивка сме. Това е едно от нещата, може би има и други неща, но това се аз бях тук, аз ви казах. Нищо не е станало, не се платете, айде! Аз се тук чух! Абе, не бе, на всеки мога случи в началото, но още не сте свикнали с идеята. Да. Те сега ще кажат, би трябвало да кажат какво става. Еми не, не е приятно. Не, има малко значение, има значение, защото не трябва да се повтаря, защото... Ама не, има, има. Тъпо е. Извинявам се, аз лично, с мое име. Не, идеята е, че това са много кредити, те не са 100, а са 1000 кредита. 1000 кредита е много. Човек, това са 1000, това са от 5000 на 1000. Това е една 5 от бюджета ни. Това е. Главата на повече от 3 мотрасници. Значи, спокойно, хора, само много се извинявам аз с мое име. Ама не, защото някой може неусетно да не... Дай, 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 можах да асимилирам, че тя ми прави поздрави на жена ми, аз бях някаква и не. Добре, аз мисля, че всички сме достатъчно интелигенти, да знам, че няма да го повтаряме това повече. Да. Дай да не го говорим, защото ще стане... Стане скандал след малко. Абе, не мога да стане скандал, като стане скандал с тия глупости. Не, ма, по принцип е хубаво да знаем кои други, за да може да си... Да, да знаем поне кои... Да, защото понякога допускаш грешка, пък не разбираш, че си я допусна, защото не знаеш. Разбираш ли за това? Да гласуваме, искаме ли да знаем кой е допуснал грешка? Да, искаме. Всички ли искаме да знаем? Да, да, дайте, кажете кой е допуснал. Човек, трябва да сме еднодушни човек. Не, бе, виж, това просто е... Трябва да сме. Не знам. Ама те ли са напитали, бе? Няма значение, ние са еднодушни. Те ти може един от нас да го е казал, да се понахраниме в обидалата и си ходим. Ай. Ма то всеки един от нас може да пусне. Да, да. Е, да, ама примерно, ако нещо... Не, някой може, може и аз, може и който и да, просто ще е добре да знаем. Да, това ми е несъзнателно, ако ти го направи. Значи тук нататък трябва да нямаш връзка с главния, за да го повториш. Да, имаме още 4000, така че няма проблем. Да, още 4000 имаме в началото на седмицата, разбираш ли? Няма как да имаме. Аз казвам, че сме близо до София и това, ако е локацията, може и това да е. Да, всяко такова нещо е против правата. Сигурност. Не се разправя, стига. Аре, кажете, кои са възмите? Не, бе, стига, бе, плачеш ли, бе? Да сте там. И аз много съм виновен. Ама не, защото тя се трябва ми вика, бате, така и така, прати пост, викам, Ванеса не говори по телефон такива неща. Тъпо е, защото сега, примерно, има хора, които не пият кафе, аз не набъркам, а има хора, които не могат да пият кафе. Колко бе, сколко бе, стига. Дига, пак ти няма да не видиш, бе. Стига, бе, моля те, бе. Мани ги тия манипулатори, бе. Вчера ме гонеха, не ме изгониха изобщо. Абе, спокойно! Абе, аз ти горе му гонкам. Ма моля ти се, бе, човек. Стига си ръба. Чай! Тя заради лухчето. Няма да ядеш лухчето. Няма, няма, ние. Обаче, виж, това е страшна зима лука пред себе си и ущере. Няма, няма, няма. Виж какво? Днеска няма да явим. Абе, няма такива глупости. Тя изкарва по 10 000 лева от OnlyFans, тук ще ми ревеш на 1000 грейд. Не, не, тъпо е, защото сме... Ама не си само ти виновна, бе. Няма значение, всички сме виновни. Да, виж, не си само ти. Всички сме виновни, голяма работа, ще действаме с последствията това. Ето, глобата е на повече от 3. Ама, айде бе, голема работа. Е, може да вземем 200 уиски, ама. Колко беше уискито? Глобата от 1000 кредита не е малко, наистина, сега да имам по-искривим душата. Правилата бяха нарушени според мен несъзнателно от мен, Анджела и може би Алекс. Споменах, че съм близо до София. Така че може и съм аз. Ние бяхме в кухнята няколко човека, другите бяха навън. И изведнъж глоба. И аз сича и гледам и викам, Маре, какво направихме, за какво се говорихме? Анджи, говориш по телефона и каза, имаш много поздрави от Ива, пляснаха се такова и в същия момент те говорят по телефона и викам, май това не трябваше да го казвате по телефона, не беше добра идея, не знам.
И те първо дори не разбраха какво им казвам и нали, какво им, нали, не разбраха защо го казвам. И Анджи още после дори не беше разбрал, но те са със сигурност. Повече от трима. Това не означава трима. Това означава някак може за 4, 5, 6. Някой беше казал, че е пуснал което според мен дори да показваш планината не е окей. Може би това беше Перси, който е бил един от тези хора. Някой се е скатал. Който е виновен, не си се казал. И е знал. И няма идея кой може да ги наруши. И той няма значение. Те кредита го няма, така ли? Иначе, така че, какво значение има вече? Аз се почувствах много, когато само аз и Ивка си казахме. То ние реално... то стана супер спонтанно. Ние даже не осъзнах, че правим нарушение и беше малко тъпо, защото абсолютно никой не го направи и за цялото нещо аз бях разстроена накрая. Малко грозно, че в крайна сметка не си е признал така, както направи Анчи. Това са неща, които се случат така, че нямам... Аз нямам проблем, не ми е зор за кафе или нещо друго, аз мога да ям, мога да не ям, така че... За премълчаване не съм много сигурен. Защото според мен, дори да са го направили несъзнателно, вече са го забравили. Ако са го направили нещо наистина скандално, смисъл да споделят някакви скандални неща, да казват тук съм стоя, утре ще правим еди какво си, надали човек, смисъл, не знам. Относно това дали другите са окей с грешките на другите, смятам, че ние сме много отборен сезон, поне в този, нали, на поле нямам толкова наблюдение, но това като че са били по-индивидуални, правили си каквото си искат, докато смятам, че ние успяваме да сплотим така доста добре колектива. С времето сигурно ще има напрегнати ситуациите, първо ще разбереме, но смятам, че от някакъв степен ще успеем да го запазим. Хората приеха много така спокойно загубата на кредита, но според мен ги беше яд, но обаче не го показах. Мен лично ми беше все тая, но ги наблюдавах някакви така реагираха странно, обаче после замазах положението. Смятам, че това за напред няма да е така и всеки ще показва повече характер. А много ще се радвам да се запази тази потенция. Правя всичко възможно по силите си, нали, доколкото зависи от мен, да запазим това, че сме заедно, да не се караме, за сега си пасваме, не се... нямало е даже пререкания, така за леко да се поздърпат. Може би един път е окей, но ако втори път се случи, няма да е окей, защото нали, по някакъв начин ощетяват всички по този начин и в един момент нямаме какво да едем. Всички сме на ногти, нали, защото всеки иска нещо, всеки дай, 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 това, дай, онова, нали, всеки иска по нещо, но в един момент нямаме нищо, ако продължаваме с глобите и това няма да е добре. Тогава ще видят какво е драма и какво всеки е да иска и да нямаш дори какво да едеш. Абсолютно нищо. Смятам, че този таймер, като изтече, всичко ще бъде малко по-различно. Още първи човек, след като напусне къщата, ще бъде малко по-различно, ще се променят баланса, всичко ще е различно. Айде! Това беше като тюлен! Това беше сериозно! Бягай, идвам! Я ги подредете ги, чакай! Чакай, ти ще вземеш и ще изсвърчиш от оградата! На Дидо скока, как го оценявам от 1 до 10? Зародилия се скандал между Анджела и Александра, пряко участва и Веси. Затова тя изпитва нуждата да поговори и с двете, за да успокои нещата. Или пък да ги влуши. Алексе, моля ти кажа нещо. Да, Миличка. Понеже съм почти сигурна, че чу това, което е на терасата. Да. Не искам да го приемаш, че сме го обсъждали по този начин, че имаме нещо лошо към теб. Да, нямам проблема, ма. Просто... когато имате да казвате нещо, писете. Да, аз те усетих. Разен съм. Вие да. Трябва много да не мислите, че не се чува дълго. Просто... нали, това, че, случи сега, се някаква ситуация че... между теб и Анджи. Не, не се е случила ситуация. Аз казах това, което мисля. Тя ситуация, да. Ако се случи, Анджи ще разбере. Аз просто се изказах. Първо, че ние не трябва да се съобразяваме с Анджи с кухнята. Така е, да. Това, че тя така го е приела, е нещо, което тя е приела. Аз не съм го приела така. Да. Тя не може да ми каже, нали, според мен, аз какво да правя. Така е. Нали, но... оттам нататък тя, аз не съм и помощник от това, че да ми каже да измия чушките, как се ги измия тя. Не е станало нищо. Но идеята ми беше другата. Просто върнала това, което е казала тя. Не искам да си мислиш, че имаме нещо против теб или нещо такова. Когато нямаш нещо против някой и не те е страх да му кажеш нещо в очите, не е така казано на терасата, защото не е готино. Така е.
защото аз не съм си позволила Усетих се и аз им го направих като забележка. Затова може би сега ще това е лицемерно за това, че не, имам претеп. Не, мисля, че... Просто усетих, че нали... Не може. Един човек, който е лицемерен, не е толкова смел да дойде. Ми каже, ти не знаеш дали съм чула или не съм. Така че всичко окей. Не, просто не искам да... Не, да се просто... случват от сега такива неща. При мен няма случат, аз съм го казала там на място пред нея, каквото имам да й кажа. Нищо. Не искам. Не се притесняй. Си много отворена, много чиста си. Не се притесняй. Нали. Пак и приеми, млади сме, нормално. Благодаря. Със сигурност има хора с стратегии, но не съм ги доловила в момента, кои са те. За групиране не мисля, че... Все още са се получили някакви такива много големи разделения. Да, може би всеки си има някой, с който си е така по-близък и си шушука и си говори, но не мисля, че е нещо така сериозно. Аз мисля да идвам да се облечем и да... Си ти има яките. И да излезна малко, да. Обаче ме ми стана много гадно. Много гадно ми стана за създадената ситуация. И се почувствах много виновно. Смисъл. Аз си не трябваше, май не трябва да си не си трябва да потъпълна. Анджела. Да. Какво мислиш? Тук е Томас Май. Има нещо. Защото той говори, говори, но вече... Точно това си мисла. А ти нещо говорили с нея? Кой бих просто и казах. Видях я как се е почувствала и я тръгна на страница и кажа, че реално не искам да го приема, така че няма нещо към нея. Това е. Кой е само? Не е само. Това ти някакви драми. Не. Не е ли са драми? А? Не. Не. Ай, баш драми са се. Има леки дразги и не всеки са напаса с всеки, което е абсолютно нормално. То за групички не съм видял и да има някакви такива групички, все още всички сме заедно. Алекс, кой да говори с Веси? И Веси не ми казва. Виде. А? Виде. Ма какво са говорили? За мене? Нещо никой ми е казал. 100% е за мене. Аз зато и малко се дръпнах. Няма, тук трябва да си сам, братчко, и това е. Май се убеждавам в това. Ти го казвала и трябва. Честно казано, не исках да го вярвам, но... Да я знам, много тъпо. Аз се убедих за жалост. Добре, че ти нещо не си ми направила. Е, да. Аз няма и да ти се направя, но... Ма все пак, малко е странно, не мислиш ли? Малко. Защото говори горе и после ходи да се прегръща там. Ме ми правят впечатление тия неща. Или аз съм сбъркана, или съм някаква дребнава. Ама де да знам, не е нормално. Кога е? Ти какво мислиш? Ме много други неща ми направиха впечатление. Ма, човек... Добре, няма да го говоря сега. Тия дни ще го говорим. Искам и аз да опипам малко почвата. Ама... Определено всички искат да се харесат на всички. Да, без част... Определено вече съм убедена. Ти ви да ме видя да се прави на някоя? А? Не, да тебе? Ме... А, между другото, тебе не съм те видяла, ама... Да си ме видела пред него да хода. И след малко, а бе, ти знаеш ли? Майничък. Добре, ме има издразни това много. Ако трябва съм честна. Виж, аз седя, стани и ги слушам. Първо, малко изревнувах. Второ, е тъпо. Защото говориш и това онлайн, после ходи се прегръща и аз се пикам, викам какво става. Смисъл, всичко наред ли нещо имаш да ми кажеш? А, не, споко. Добре, поне кажи да знам. Значи, явно наистина всички искат да се харесат на другите. Което няма лошо, ама е странно. Да я знам, аз съм дошла да съм себе си, не да съм някаква... Ей, аз съм на това принцип. Аз съм дошла да се правя на някой, който не съм. Само да се нахаресам на хора, които по-силно няма се виме много. Да, най-вероятно, повече никога не аз си кажем и нищо.
с някой, нали? И тъй речи, какво? Нещо станало ли? С кой? Де да знам. Нищо. Не, ми стана странно, защото ва видях двамата в това. Да си говорите и аз като дойдох и бе си блъкна. Тя ми обясняваше някакви неща. А? Обясняваше ми някакви да внимаваме, смисъл такъв, че... Не се събираме така на... Е, то е ясно, ама... Както и да е. Не искам да коментирам още. След няколко дена ще го изкоментирам. Даже пред всички ще изкоментирам някои неща. Еми не може, трябва да се обсъдят някакви... Не знам... Някакви глупости. Тя според мен не го прави съзнателно. Не мисля, че го прави... с някаква лоша цел, просто си идва и тя също не мисли. Тя също го прави без да мисли. Не ви ли омръзна да говорите така? Ако има нещо, казвайте на мене. За кое бе? Не говорим за друго? Да, както преди малко говорихте. За друго. За кое? Какво? Абе, айде моля ти се, и преди малко ви чух какво говорите. Ела! Е, какво да дигвам? Ами, какво да говоря? Аз не съм участвала в това. Скоро вие нещо говорите. Ако имаш нещо да казваш, казай го на мен. Защото аз съм много голяма. Просто, виж сега. Аз съм много голяма и не ми харесва, когато имаш да ги прави впечатление на мене. Защото иначе изглеждаш интригант. Не, не изглеждам интригант. Напротив. Аз не съм казала, че... Да не се събираме повече тримата така. Сигурна ли си? Аз да чух какво каза там. Какво съм казала? Като бях на... Вие бяхте горе и аз бях. Повтори какво казах, за да ти поясня. Някаква история има и ти не идваш да кажеш на мен зад гърба ми. Не, няма история, бъркаш. Бяхме се събрали тримата и им казах още накрая да спрем да се събираме. За това дойдох при теб. Много жестоко се бъркаш. И сега пак се събрахме тримата. И аз викам, ко правим, ко строим. Да, и той си тръгна. И аз си казах, че няма драма просто. Да спрем с това. Да. Няма никакъв проблем. Ако има нещо, не кажеш, аз съм тук. На мен единственият ми въпрос беше това за яденето, защото така ми се скарал. Първо, защото аз не съм ти се скарал, ти си го приела като каране. Ти драматизира. Значи, виж, аз им просто казвам нейното, аз го казвам пред тебе. Виж, да ме разбереш, аз го казвам, защото аз съм човек, който не яде масло. Виж сега, аз мога да имам мнение. Да, и аз също. И аз си го казах на тебе. Не съм отишла на някой друг да го кажа. Така е. Казах, че драматизираш, защото ти драматизира, а за олиото... Не, за олиото? Не, за... А кога ти казах, че драматизираш, беше... Ама не смятам, че съм издраматизирала, ако ние ще почувствах много... Виж, аз имам право на мнение. Еми да. Точка. Има и се. Аз кой ми? Я съм ти го казала, смисъл това не е нещо, което съм отишла да кажа някой друг. Ама аз някаква реакция, имала срещу теб и аз съм ти я казала. Ама чакай, аз не съм говорила. Питай ги чак. Няма да питам никой, аз бях долу. Нищо, аз им казах какво стана с ситуацията, им казах, че ти... Не е имало ситуация всъщност. Защото ако аз съм ти реагирала остро, не е имало ситуация, аз си казах мнението. За една тъпа манджо. Виж сега. Аз съм ти го казала на тебе в очите, нали така? Не съм отишла да говоря. Ама аз не съм ходила да говоря, айде си, пайде си, що еди си. Какво? Аз просто им казах, защото те казах, усетих, тя беше там и тя даже видя самата ти реакция. Кое видя? Аз имам право да имам всякакви реакции. Аз просто им, тя каза откъде се разви, аз им казах. Нищо друго не обсъж... Никой не е казал, тя е такава. Не. Тя не е такава. Аз просто чух. Никой не е говорил. Виж сега. Ако имаш да ми кажеш, тук съм. Да, аз ти го казвам. Точно. Аз имам право да кажа това, което съм ти казала, аз съм казала на теб. Да, и в случая ти казвам това, че никой изкоментирахме, никой не ти е говорил зад гърба, ние изкоментирахме... Ако имаш да изкоментираш нещо, тук съм. Добре. Окей, защото аз не го изкоментирах после. И аз има какво да кажа, нали, ако ме питаш. Добре, окей. Разбрахме се, значи. Да знам някакви... В момента това беше драматизиране за мен. Mm-hmm. Много рано се започнаха тия неща. Какво правите? Ама чул, не чул. Кой, какво си мисли, мене има боли газа. Малеле, първият сериозен скандал е факт и то е между Анджела и Александра. Според вас има ли други замесени, които бягат от отговорност? Напишете ни долу в коментарите. Само ако станете членове, ще можете да видите още повече от скандала между двете. Затова цъкайте бутона Join. А сега нека видим как участниците играят на истина или предизвикателство и какво се предизвикаха да правят. Дали имаше целувки? И дали скандала ще се развие? Нека видим. Ми, предизвикам те да целуне Шивка, бебе. Кой? Ко? Еее!
На дълбокото, на дълбокото. Ма къде, къде? Пустата, пустата. Е, има си хас. Виж го. Чакай само да кажа носа, че съм и водеща тук. Първа целувка в къщата. Можеш тук на бе? Те двете. Айде да играя. Кво стана бе? Целуна са две жени и аз се спусна. Нали? Само за жени е? Е, само за жени ли? Добре, кажи ни с колко мъже и жени си бил. С жени нула. Да, браво. Това беше ясно. Ама ти да включаш, защото никога не се знаеш. Никога. Не си пробвал въобще. Не. А да тъпом пискулан? Аз колко мъже? Аз нямам такива играчки хора. Ще взема. Нямам нужда. Ивка 10 промокод. Добре. Ще кажа секшъл. Иначе за мъже не знам, може би 20-30 някъде. Добре. Перфектно. Така, имаме ли банани още? Имам доста да, банани, да. Извихвам те да, да покажеш докъде можеш да лапнеш един банан. Докъде мога или? Докъде можеш? Може ли да взема един банан само? Ще докараш ли? Келнер, един банан, моля. Едно банан. Да, Келнер, един банан, чакай. А, така. И е, там може да отстъпиш. Ела, айде да играеш на. Добре си. Що? Па не ми се лапат банан? Яга да е по-еротично. После скажи ти да пробваш докъде. Е, не. Ще обменим слюнков материал. Е, дай първо ти. Мен ме е гнус. Пача, предизвикаме и тога. А? Предизвикаме и тога. Добре, аз съм впечатлен. Да носа ли краставиш? Леле. До тук имам. Е, това са колко? 10 санта, 15? Как? 10. 10, е ни толкова? Не, не са 10. Те хората това казват, че 12 см са достатъчни. Я го забелика. А, вие не познаете метрите. 8, according to the statistics. Добре, браво, Катера. Ама и заедно поне това банан да го хвърля на вятъра. Да, може да си го хапнеш, да. Да, да, логично. Ще ти обясня въпроса си с малко предистория. Мисля, че беше участвал в едно интервю на Карбовски. Да. Аз съм го гледал. В което интервю той ти обяснява, че не е много здравословно да изглеждаш по начина, по който изглеждаш. Това никога не съм го отричала. То не е. Това щеш да ми е въпроса. Мислиш ли, че е бил прав? То не е. То реално аз не съм в здравословното си състояние в момента. Аз изпитвам дискомфорт от това. Просто психически и физически аз самата не мога да се науча как да го променя. Не съм стигнала до този етап в живота си. А ти, то а не е ли лесно? Ти винаги си била така с тегло или си да, била много слабичко? Да. Реално, защото мога от стрес да се отключат. С годините съм качвала, но винаги още от детската градина. От детската градина съм била една глава над всички. В детската градина аз се изглеждаш като втори, трети клас. И винаги много по-едра от другите. Е, мисля, си кажа, че вървях се така, както и с момента. Олимпийска медалистка по триатлон. Да. Да, по скачане на въже. Да, мога да ти задам още много въпроси и да влезем в разговор с темата, обаче играта е друга. Играта е друга. Те пък да не видят нещо от нас. В това предизвикателство не може да казвате не за всеки отказ, има глоба 100 крейта. Ако изпълните всяко предизвикателство, получавате 3 литра вино! Абе! Си малко уиски, бе. Нема пия вино, не съм... А, не знам, обидно ли? Дайте за мъже, че поне бира, бе. Дайте поне 2 стека бира или 4 литра 5 бира. Ние ще мешаме вино и бира. Що... Ама, тук има уловка. Така, защото ще е нещо брутално и един вид не трябва да казваме не въобще нито ако един от нас. Ако едно не, губи да, ми кредите. Да, моля ви скоро, не казвайте не. Ами, добре да ами ако ни накарат да се унеме няко. Ами, целувайте се, бе. Е, аз няма как да целувам някой. Имам дете, имам мъж. Абе, няма да накара да се целуваме, бе. Абе, няма да накара да се целуваме, бе, спокойно. Ако изпълните всяко предизвикателство, без да кажа няма по 4 литра. Или кенче бира за всеки, вие си. Да, ние си избираме. Или кенче бира за всеки. А, ти луди ли са, бе? А, вие с вопри казвате, вие. А, да ами, стига, бе, човек. Не, беше, по-обре, вземе 3 литра вино. Ама, чакай, на човек 3 литра вино на човек? Не, на човек, бе. Общо е. Не, бе, пише за всеки, не за всички. Пише за всеки.
Аре, ако аре, ще вземем видеото, поне ще може да готвим с него. Поне ще може да готвим с видеото. Сега пиеш един път, брат, с тази бира, какво ще направиш? Добре, нека да... Томас и Кубата се задават, кой ще направи повече лицеви опори за 3 минути. Задават, кой ще направи повече лицеви опори за 3 минути. Един да бори на него, другия да бори на мен. Добре, виж, аз ще броя твоите, ама не на глас. Да не ги объркваме. Добре, аз ще броя на Кубата на ум. А брой ти с мен да не объркам нещо неговите. Защото, нали, мога да се объркам. Хайде. Старт! Некой да пее. Айде, бак Кумбарев, ние сме за тебе, да следем и в растея, бак Кумбарев. По-тихо ги броите. Бако, почва се да напрега. Некой да коментира на коментатора, добре? Кумбата изпреварва там на 15-та секунда. Да, но колегата спортния екип от Илиенци вече наближава своя край. 3 минути не са никак малко. Имайте предвид, колега коментатора, че човек ги прави по-бавно. Ама Кумбата ги скъса. Кумба, почини малко и пак, Кумба. Забравих да броя. Много си напред, Кумба, почини малко и пак. И бахте здравите мъже. Колко време ми стана, момчета? А той Томас е по-висок с това по-друга. Томас е по-висок. Още една стана 125 кръгове. Още една. Айде, 125, 126, 127, 128. Дай 130. Айде, 129 още. Давай. Няма да се даде. Браво. Много добро, 130. Похвално. Много добро. Мале биш, аз на 300 ще умра. Да, по-път. На 300 ще умра. По-път се вика. И ние се помпаме. Стоп. Толкос. Браво на момчетите, браво момчета! Браво момчета. Кумбата, доколкото разбрах, е направил повече лицеви опори от мене. Което не ме притеснява по никакъв начин, нито ме кара да се чувствам зле. В крайна сметка съм почти 1,90 м. Той е доста по-нисък, следователно е логично да може да направи повече лицеви опори. Митко да направи 30, добре изпълнени коремни прави. Айде, бако Митко! Айде! Йо, дръжни! Айде, давай! Бройте всички заедно! Айде, едно! Едно! Две! Айде, Роки! Три! Роки! Четири! Роки! Аз като човек, който, нали, реално има наднормално тегло, примерно, аз не мога да направя една лицева опора. Коремни преси, айде, мога да направя 30, не знам дали ще мога, ама поне 15, смъки 20 ще ги направя. А пък той, след като има и проблем, това е супер смисъл, мен ми става много тъжно за гледане. Алек, да кажа за всеки по една лоша черта в характера. Супер! Няма да се сърна. Никой няма сърна. Искрено. А чакай само да помисля, че то аз така... Не, по един по един на почва и така. Майко... Градивни критики. Сега те фанаха на хвилю спас. Не, аз ще само да се сета нещо, веднага ще кажа. Ти си психолог, давай смело. Никой няма сърди. Това е лекарско мнение. Добрите веднага мога ви кажа, но лошите. Дай лошите. Добре. Поред. Майко. Давай, градивни критики. Давай. Добре, аз ще кажа нещо, чакайте да го мисля поне. Нали? Да, няма бърза работа, не е за време. Да, защото нали, трябва да мисля това, което ще кажа. Трябва да е обективно. Аз никога не се вторачвам в лошото на хората, в доброто. Като едно лошо качество, не седиш за това, което говориш.
Възможно. Не знаеш да пускаш. Прекалено много искаш да се харесаш. Естествено. Скрито тиха си. Интровертен си. Критичен в главата. Добре, разбрахме се. Безстрели нещо, дори да не го мислиш просто. Ма не, какво да аз... лоша черта да кажа за някой. И то от характера. Не, нещо, което е подразнило. Прекалено суетна си. Е, ето това. Да? Нека да се жени. Объркан си. Не показваш достатъчно себе си. Простак. И тук, простак. Тук давай и направо всичкото го повсъм. Тук е, какво е? Грубиянин. Благодаря. Прекалено си мълчалив. Добре. Мързелив си. Благодаря. Айде. Браво. Забелязах Анджела, че го прие лично. Няма как да се обидя от другите на Алекс на последното предизвикателство, защото тя не е част от моят живот и никога няма да бъде. Просто беше смешно изказването, защото аз смятам, че съм тук не да се харесвам на всеки. Ако беше така, нямаше да имам конфликт с нея и с Крис. И мисля, че абсолютно всички ще го видят това нещо. Думите на Алекс са казаната истина от мен. Това, че някой ми е казал, съм грубиян, простак или каквото и да било, може и така да изглеждам. По никакъв начин това не ми влияе смисъл. Да, съм суетна и не мисля, че това по никакъв начин е някаква отрицателна част на характера. Не. То, като цяло аз никога не бих се засегнал на каквото идея и от когото идея, просто защото когато някой ми каже, че съм простак, аз никога не съм се хвалил, че съм бил вишист някъде някога. Аз не се хваля с някакви дипломи, някакво образование. Аз като цяло винаги съм, нали, съм подкрепил простотията, така че не мога да се обидя от такова нещо. Надявам се, никой не се обиди в крайна сметка. Абе, как се обидиме? Да? Абе, да бе, ще ми викаш мързелив. Даже може си проста, грубиянин. И аз никога не съм се справил с диплом с обидка. Така ли е? О, ти си бебе. Това е лесна работа, бе. Ми не знам колко точно съм, но последно, когато се измери, бях... Добре, изтеглих, бях 130. Колко искаш да бъдеш? Примерно 100-110. Мисля, че бих се чувствал... Това е реалистично, реалистично за отцовата. И ще го постигнеш! Ще го постигнеш! Айде! А колко предизвикателство? Пишеш ли колко? Аз за всеки, да. Кажи на колко години е най-възрастната жена, с която си спал? Имаме бабуеп. Айде! Пропусти. 39. Колко? 39. Боже, супер! 99. Не. Не. Заровения после, ако е на 99. Е, аз казах вече. Да, ние това сме го изиграли. Ние това, като сме го играли. Томката, Тома ще си бе тебе. Не знам вече. Ще тресне. Първо впечатление беше да, сега не знам точно. Искам да има напрежение обаче. Според вас с кого бих спал? Е, с него ти си го казах. С Томас. Има и още един човек, с който бих спал. Кумбата! С Томас и с Кумбата бих спал. Боже, няма да ги гледам по-сън. Един човек. Един Томас с Томас. Томас е мой тип определено. Ивка Бейби е топ. Много е готина. Така, приятно ми стана, като каза, че аз съм един от мъжете, които харесвам в къщата. При определени условия може да се получи между нас. То ние заграхме тук два дена си задали. Говори сробски диалект, па тази се видите. Добре. Ано, скичал назна. Приятел, прави бе го. И какво викаш днеска, как ми на деня ти? Добре ми на госпожа. Страхотен. Страхотно, исках да си направим едно наргиле. Я кажи, какво е суплекс? Какво суплекс? Суплекс! Какво е това? Не знам. Суплек, да те дигнат отзад и да те хвърнат назад. А, ти презервативи използваш? Резератрив, не. Ние резератривите не ги ползваме, госпожо. Разредител? Разредител ли? Не. Уиски ли реки? Само вода пиеме в махалата. Няма пара. Парата ми. А ток има ли? Ток, не. Ток само краде с батко, ходиме да по някакъв път. Имаме си. Да.
Танцойки от чек да кадрите перки. Аре, вече става. Добре. Да, бе, господин, аз ти помогна. Аз съм го танцувал това. Чакай, чакай. Нема бизнес, нема пари. Нема и за две цигари. Ама, ти да знаеш. Да, макар че съм така. Няма значение. Трябва да се скро... Трябва да си високо скроена личност. Ела, ела! Твържи ли си сега? Дайте да му дадем нещо на това животно цял ден глас. Здравей, Жозе! Може да го погалим! Може да го погалим! Хапе, хапе, Рекси, хапе! Рекси, я понимали! Амам, амам, Рекси! Дева Мария! Ей, слушай, Дева Мария! Сериозно ли? Точно това ли намерихте? Айде, слушайте! Така, значи, говорим за лапсус, който, нали, се случи в предаването Ергена. И става въпрос, че нали, Дева Мария е заченала от Исус. Това беше лапсус. А тя реално това е непорочно зачатие, защото реално детето на Дева Мария е Исус. Не дей бакаш тук, не дей бакаш! Не беше отступаха също хапе, бе! Това е леко фетишлиско. Анджела за котка, за качалка с кумбата. Анджела да бъде котката! Пъс, ба! Пъс от тук! Значи, този сезон не е за деца. Пъс! Точно се бяха служета веднага. Тук стана BDSM ли беше, какво беше там? Кумба, мини зад нея, мини зад нея. Аз ми мини. Иди, подишка за как да правят животните. Рекси, да направим котката. Ми так, помогни му. Рекси, дигай мачката да прави детенце. Я, ми ни кушва, си дяра глата. Аз вече нямам глас. Вай, бе! Нямай да ме хапиш! Охапия по местата? Той ме е вързал, аз не мога. Не сте е вързал, момчетка е поставал, Рекси, ти да говориш. Ти си куч, то говориш, бе, Рекси. Е, аз пак съм пиян. Бао, бао, бао. Рекси го, бао, бао! Сестра ти, която тя доведена сестра, нали беше? Ми тя нищо срамно не прави. Да тя си е скромно момиче, как да кажа, сестра ми. Примерно, какви срамни неща ще прави тя? Е, нещо, при моята се напиха, беше на 17. Да, напила ли се нещо, е такова. Мъж, казах. О, не, тя не пие. Ми, то няма. Сестра ми нищо. Е, да, да си. Не, трябва да кажеш нещо. Спожа, ще ни глобат парите, ще ни вземат. Всичко сме минали, давай, казвай нещо. Нещо срамно, нещо такова по-отлично, нещо. Три минути. Имаш три минути. Не се ли сещаш за онази случка, където сестра ти открадна гаджето? Да! Браво, Тома! Значи... Какво се случи? Значи, сестра ми, аз... Не, това, кажи нещо, честно ще се загубим предизвикателството. Добре, ами... Няма нищо, какво да кажа. Не знам, наистина.
Като няма нищо... Ама не мога да лъжа, бе, човек. Как? Като тя нищо не е направила, аз поне не знам за нея и не срам. Ма срамно може да е, примерно, да и се дигне полата от вятъра. Без да лъжеш. Може да се насрала като малка. Нещо от кора. Да, бе. От детството ти. От детството ти. Да, някаква случка нещо. А, падна и обувката нещо. Нещо от детството. Той нека се спъна на сцената и падна. Ми това е деда там. Баба. Ох, не мога. Добре. Ще загубим играта. Хора, ще загубим играта, моля ви. Ари, от 10 години може нещо да не да са карали нещо срамно. Айде, те си били заедно едно време. Че казала нещо, нещо. Ми... Нещо да запърдиш, но там също можеш да кажеш нещо, което ти е срамно. Дай ти да помисли, тя не мога помисли. Е, срамно от първи сезон, то е ясно, това за шоколада. Е, единствено. Да, разкажи го. Ето. Аз не го знам, разкажи ми го, аз не го знам. В първи сезон те имаха шоколад и имаха, бяха се разпределили по колко парченца да имат шоколад. И тя взе там две речета вместо едно. Не се как не се приема? Ама защото нещо, което не знаем, трябва да знаем. А, като бяхме малки, крахме от един магазин лепенки. Е, това ето го! Аз съм крал портокал. И ма хванаха, и ма биха. Там на магазинче имаше... Извинявайте много! Роза да целува Анджела. Е, това е лесно. Това е лесно. Ще целуваш котка! Ще целуваш котка! О, колко мило! Госпожата е извратена! Май си падаш по нея! Е, няма, хай жена, няма проблем! Браво! Знаме ли? Ако туши баста! Пъс! Айде ме, бъдте, какво ще направиш? Е така, няма нищо да стане, бе. Е така. Няма проблем, няма проблем, бе. Давай се спокойно. Давай ти към мене. Ела ти към мене, бе. Да, да. Трябва. Чай се настроя само малко. Спокойно, бе, аз съм го правил, бе. Айде, давай, давай. Да. Браво, Мат! Извинявай. Не. Аз се лунах котка. Не, готова е! Браво, Баци! Това е беше най-мъчен период. Малко те погаврихме. А, уци си, бе. Имате 3 секунди. Така, нека да изберем виното, защото... Може ли виното, да? За може ли да готвим с него? Ще го пиеме цял ден. Кое за вино? Не, за виното вземем, защото ще може да сготвим и ориза утре с него. Подай виното, ако обичам! Подай виното там, господине! Аз сега ще се напия, не знам обаче. Ти се целова с мъжа, не? Аз се целува с тебе! Искаш ли да цъхтам? Абе, пия. Не смятам, че аз се представих най-добре от абсолютно всички. То се видя и абсолютно всички ще го видят. Цъфката с гроз беше най-якото нещо за днешния ден. Много съм доволен. Устните са много мекички. Милия, малко се притесни, ама го преживя като гледам. Не мога да кажа, че изпитах нещо конкретно. В смисъл, все на времето буквално спря и се почувствах хипер странно. Не знаех как да реагирам. Всички ни гледаха нас. И нямаше как да предам другите. Нямаше как да предсакам мисията и трябваше да го направя. Не, виж, аз съм актьор, артист, така че трябва да се пречупвам, така че това е нещо, което ме пречупи във всеки случай. Но наистина признавам, че ни беше много кринч, даже леко се спеках, защото е нещо супер ново за мен. Това, което по-скоро в предизвикателствата, нали, което беше свързано с мен реално, единственото за сестра ми, не че не ми хареса, просто по-скоро се изразих на себе си, че нали, не казвам, че сестра ми е света вода не напита, нали, че не е правила примерно нещо, което е излагащо или нещо такова, просто аз не можех да се сетя. И това по-скоро се изразих на себе си, и защото аз чакал съм причината да не си вземем нали, предизвикателствата и да не си спечелим наградата. Ако някой след нашата целувка беше предсакал мисля, ще ми стане тъпо, защото вярвам, че лично за себе си пожертвах доста да направя този компромис
за благото на всички, така че ще ми стане тъпо всеки случай. Ами целувката между тях двамата, аз често казвам, не успях да я погледна, само видях я така за секунда, че си допират устните и си погледнах веднага надолу, защото не знам как ще ми, какво ще се почувствам отвътре. Нали, дойдох тук да открия себе си и може и да ми хареса за това, не рискувам. Анджела все още е огорчена от поведението на Александра и продължава да се оплаква от нея. Мани, аз съм човек, който държи да няма целулит, да ви... Аз съм по същия начин, аз съм модел, трябва да се пазна. И в случая виждам как плува манджата в лодо. И съм някаква, обръщам се към Алекс и към човек, защо слагаш лодо? Смисъл, месото е мазно. Ви видяхте какви са допусти с мазнотия на месото. Значи, когато готвиш такова месо, то си пуска мазнина, естествена мазнина, която не е толкова вредна и не е толкова мазна като олио. Да добавиш олио и мазнина от свинско. Да, става тумъч, става. И аз им към човек много плува, нали? И трябваше да слагаш, защото... Ама и го казах съвсем нормално. Ей, в гроба на баща ми са кълна човек. Стига да е, не. Не, чакай ти пък, какво се кълнеш сам? Не бе да върнат камерите, не са зарядах нищо. Значи Алекс е доста по-голяма от нас, според мен има доста опит, нали, в тия неща. Не казвам, че е правилно това, че е сложила олио или пък, че е грешно. Не, факта, че ме отряза по такъв роден гроб. Аз не разбрах всъщност как те отряза, какво е станало. Вие си беше с мен и вие си беше потресена. Вие си беше потресена. Алекс, чакай сам аз ви разказвам. Така, тя започна да готви. Аз за това замълчах, защото имам уважение към нея, човек. Ако няма уважение към нея. Защото първо, тя е 10-20 години по-голяма от мен, не ме интересува. Второ, тя е с малко повече опит в публичната среда. В почти и си замълчах, и си замълчах. Питайте Веси, питайте Коте, ма който искате питайте. Замълчах. Ма тя какво ти каза? Реално виждам, моля ти, викам, бе, нали не трябваш да слагаш, защото сега ще пусни от свинското и тя... Оф, какво ми се драматизираш тук, ама така с един много гаден тон, човек. Как ти да е? Исках да сложа и чушки вътре и домати. Сега може да са чушки и домати. Ама защото гледам, че си готова. Не драматизирам. И аз някаква буквално шок и мукнах и с поглеждам с Веси и Веси им прави спок. И при което аз си викам добре и се качих горе с... Качих се горе с котенцето и с Веси и се качихме на тераста и аз просто, понеже ми стана много неприятно, не съм го правила като говорене зад гърба, защото аз една дума лоша не съм казала. И в случая качихме се и аз им споделих и ми казах, нали така и така, и Веси викам, но аз забелязах нещо, не знам си какво, аз към какво, нали. И тя явно, Алекс, е била долу и го е чула. И си е помислила, че го казвам аз това нещо. А аз не съм го казвала това нещо, защото на мен не ми е направил впечатление. Мале, ти виждам същото. Ти не знаеш. Той е базов филм остана, ти не знаеш. Да, Веси казва, на мен ми направи впечатление нещо, свързано с момчетата. И аз съм какво? И тя вика, ами че момчетата малко повече обръщат внимание на теб, отколкото от нея. И направил впечатление. Точните и думи бяха, че кумбата, спомняте ли си първата вечер, че каза, че се е влюбил в някаква жена, която много го се грижи за да. И Алекс е бил, ама аз това не, даже не ме направи впечатление, не съм го запомняла. Разбираш да го кажа аз. И Алекс? И Алекс казва, ами аз не готвя, ама ето сега в случая виждам как, нали, мъжете го оценяват това нещо. Не го помня, аз даже бях пияна. И Веси го казва, нали, това нещо, че тя най-вероятно заради това, че защото кумбата го е казала това нещо, защото тя е жена, която каза, че не готви, не ги прави тия неща и в случая искала да изпъкне. И това и бяха точно, ама не е било с лошо. Веси не го е казала с лошо, казвам ви. Тя просто констатира и казва, да. Мен ми направи впечатление. Но това не е говорене зад гърба, защото аз не съм учила да кажа, мания та, Алекс, не знам си какво, не знам, що това не е говорене зад гърба. Аз тя ми споделям това, че тя има някакъв проблем и не иска да го изясни, аз няма да ходя да и се бутам, затова я оставих и просто казах, защото аз съм така, аз съм много чувствителна. И като искам да споделя на някой, си търся утеха в някой. И споделих, тя ми каза, ние просто направим впечатление, нали, това и това, че тя са, защото мъжете малко повече, имат повече внимание върху теб, отколкото върху нея. И тя явно го е чула това нещо и се е помисля, че го казвам аз. Разбираш? А тя се засегнала от това, което е казала Веси, се помисля, че ти си. Ами аз така си мисля, защото аз не помня да съм казвала нищо. Не мисля, че ти си го казвала, но просто е чула това. Ама това е момента, в който Алекс дойде тук и ти каза, ако има нещо. Не, това беше друго. Сега ще обясня защо. Защото след това, след като Веси го каза това нещо, на мен направи много странно впечатление Веси.
дей се отиди и почна да се прегръща с нея да си говорят някакви неща. И аз съм някаква, а пак тя ги говори тия неща за мъжете, нали, че тя все едно търси вниманието на мъжете и затова и дали ти играят двойни игри според теб? И аз това ще да те попитам. Защото тя е много скрита ли, Монка, аз искам много наблюдава. Ама то малко излиза все едно, че тя ма подтикна нещо там с Алекс, да има някаква дразга, ако трябва да съм честна. Ама ти затова трябва да защото малко аз да мислиш дали Веси наистина не ти прави някакви... Защото аз наистина на... Защото това е много тъпо, тя говори за ние и после учива да се... После да се прегръщаха. Очевидно, вие двете имате проблем с една с друга, да, дали е вследствие на Веси или не. Според мен трябва вие двете да седнете и да си изясните какво да имате една с друга. И така, ама слушай, и така по този начин няма да може да допуснете Веси да върти интриги между вас двете. Аз не съм сигурна дали... Аз даже не съм сигурна... Дали добре, интрига... само аз искам да попитам един въпрос. Питай. Според тебе дали Веси по-скоро би се... Извинявай. Според теб дали Алекс по-скоро би се засегнала за това, че ти получаваш внимание от мъжете или Веси? Само така ще питам, защото, извинявай, много Алекс получава достатъчно внимание от мъжете. Моя гледна точка. Хора, това не съм го казала аз. Никога не съм казала аз, че Алекс търси внимание от мъже. Това го каза Веси. Защото съм им конкуренция. На жените, да. На жените, да. Защото взимаш цялото мъжко внимание. Да, и тя са... Между другото... И на ме ми направи впечатление това. Ама аз това искам... Аз изядах попара. Ама аз това искам да кажа. Според теб, Алекс получава ли внимание от мъже, защото на мен ми е направи впечатление, че да, Алекс си получава предостатъчно. А според теб, Веси получава ли внимание от мъжете? Не. Според теб, коя от двете би ревнувала? Не знам, не мога да кажа... Готово. Да. Еми... Много си зотка. Искам само да се... Ама не, наистина съм се... Не, ама добре го обясни, защото да реално Веси може би участника, който получава най-малко attention от всички. Ти няма как да, да разбереш дали един човек ти прави нещо, ако не говориш с другия, разбираш ли? Защото реално той ви е връзката между вас двете. Или с тримата. Ама тримата. Или с трите. Събираш. Трудно да говори с... Защото ще издъня този човек, че го е казал той. Този човек, кой... Слушай, разбираш ли? И сега не, бе, ти можеш да поставя бе... себе си или този човек? Не, кой... ти можеш супер тактично с въпроси да си зададеш правилните въпроси и да си извадиш изводите от това, което ти си задала, без въобще да намесваш трето лице. Не. Зависи от тебе. Зависи колко така ще си проведеш разговор с този човек. Лично мое мнение. Може да си изкопчиш цялата информация, която ти трябва буквално за 2 минути. Да, така е. Без да намесваш другия човек, пак ти казвам. Да, но ама пак няма да разбери за другия човек. Да, обаче виждаш, че по този начин... Не, напротив, ще питаш ли, чувстваш ли си така? Смяташ ли, че еди какво си това, което... Че аз съм го казвала или някой не, друг? Не, смяташ ли, че... Примерно, аз получавам повече внимание, ти не да получаваш. Примерно. И тя, ако ти каже, не, въобще... Защо, не... така, защо казваш така? И аз, примерно, да я кажа... Защо, не, ти така, няма... И аз няма... трябва да се аргументирам защо и трябва да кажа другия човек какво ми е казал. Ма не, ти ще кажеш защото... Трябва... Ама ти не е нужно да казваш кой ти го е казал. Защото така ми казаха. Ти защо трябва да се обясняваш кой какво ти е казал? Да. Ама не, защото в случая ни бяхме тримата. Ето ще... Искам само да ти кажа, че ще е ясно кой е. То, нали, аз мисля, че ще разбере кой е. Затова не искам, да, защото излизам се едно съм интриганка. Добре, обаче замисли се. Реално... Обаче другия човек е интригант. Добре, ама замисли се, реално ако не на теб ти правят интрига, това значи на другия човек му правят интрига, никой реално не иска да му правят интриги, разбираш ли? Така че ти реално с един разговор ще помогнеш и на теб и на нея и реално ще помогнеш и на всички нас, защото ще бъдем ще най-ясно. Да. Еми. Аз как моето не е? Веси е доста... Пази се просто. Не трябва да имаш много димай, кой да пускаш до себе си, защото ти си много добричка и много да пускаш хората до себе си. Не бъдете ли прекалено много стратегия да виси? Какво? Ама това е идеята, че всъщност някои хора може би си влагат вече стратегия без ти да ги усещаш. Да, без да усещаш, да. А пък аз вече играта да усещаш. Играта тече вече, знаете. Само да знаете, че играта е в пълна сила. Пълна сила вече, да. Благодарим, че гледахте и този епизод на Къщата на инфлуенсерите. Много ми е интересно какво ще стане между Анджела и Александра, но това за следващия път. Тогава ще видим и първата отборна битка, която ще определи кои участници ще се борят за оцеляване. Абонирайте се и станете членове, също така ни последвайте в Instagram и TikTok за бонус съдържание. Ще се видим, когато се видим. Чао! Следващия епизод ще видите. Не, червения! Не! Yeah.
падна. Падна с мотора. Кумба, минавай, минавай, кумба, не чакай, минавай. Не дигай се високо, бе. Напред отиди малко, гледаме, брат. Ако бяха по-бързи на предишните сектори, да, може би щяха да се спасят, но ще ходят на битка.